искаш играеме на стила Brain Rot с Стевчо. Абонирайте се за канала с кампанката, за да следите всяко видео. И също щупете лайк бутона. Да знаете, това е втора част на стила Brain Rot. Да си знаете. Стевчо, моля те, не дей да мълчиш. Тралалело, тралала, бомбандиро, крокодил. Това... Чакай, стой вътре. Не трябва, някой иска да ти краде нещата. Добре, кой беше това? Идвам за теб, къде си? Ама аз нямам нищо хубаво. Къде е то гадня? Къде ми беше доста? Махни се от моята база, веднага. На мен ми трябват някакви хубави нещица, моля ти се. Блиц-атака правя. Блиц-атака, ела за блиц-атака. А не. Не мога, има някаква пакетни поста. Готово. Откраднах златен бърбър патапин. Ела да направим на един блиц атака. На кой? Той до мене той направи ребърт. И имаше тостерино, говнино. Не. Стеван ли? Стеван. Да, на Стеван. Помощ, Стевчо! Стеван ме бие. Къде? Ето го, там вътре. Ела да му направим блиц атака. Блиц атака! Бързо! Вземи нещо, за да се запази като това лефне. Не. Брат! Той направи ребърт. Гадняра мал. Тоест, лошия малник. Лошият лош. 20, 19, 18, 17, 16, 15. Елате плесна. Плесна те. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чакай, не, 3, 2, 1. На кой? Не, Стевчо, той е мой. Не. Шимпанзини банани! Проблема разреши на 10 хиляди. Ама защо, Стевчо? Това е моето. Моля те, не да ме предаваш. Дей слушай към мен, аз нищо лошо не съм направил, просто искам да събера няколко Brain Rot и 12,5 милиона. Ама Стеван няма нищо хубаво. Но той е до мене. О, мале, колко хубави неща има. И той срещу мене Джак Уерсфон. Има златен капучино асасино, тум сахур, война и говна. Как се казва? Джасо Уерсфон. А не, чакай, то от мое ляво. Мале, има бомбандиро крокодилю. Ето го
октопусини. Някой му стилва бомбини козини. Не можах да взема бомбандиро крокодило. Ще я паза, Стефчо. Да. Давай, ще паза. О, не, тя идва при мене. Три, две, едно. Искам да му открадна бомбандиро крокодило. Бързо на... Ето той е. Не, човека лефна. Ела на тоя. Вулкан 625. Не, Кензудио. Ела на Кензудио. Не. Ама то му е след 80 секунди. Не. Срещу него аз не искам. Казвам ти. Тая има отново елефа. Това пак лефна. Ама ела при Вандо. Не, това е лефна. Ама то няма нищо. Ами ела при Филипа. Ела при Филипа. Ще се разседна след 5, 4, 3, 2, 1. Кой? Филипа! Орангутини ананасини. Кърдай орангутини ананасини. Помощ! Стефчо! Някакъв... Legendary Ballad. Run. Ще има митинг след 55 секунди. Бикос, ликос. 50 и... след 40 и няколко секунди. Ела да й направим блиц. 10 секунди. Добре, аз тая АФК. Ще открадна тогава бомбандиро крокодило. Ще стана муха. Ето, до теб. Има 2 бомбандирита крокодилита. Крокодило. Бонека амбалабу. Аз си крада бомбандиро крокодило. Не знам за теб. Бързо. Аз съм следващия бомбандиро крокодило. Не, дай ми! Сори. Ама аз не съм получил крокодило! Сори. Не, тая ще му удара. Тая му удари. Стефчо, спасявай се. Бързо удари я. Ще ти дам бомбандиро крокодило, ако я удараш. Къде е Митика? Той има бомбини усини. Бомбандиро крокодило. Someone stealing my бомбандиро крокодило. Аз съм доволен, че получих бомбандиро крокодило, блубери, октопусини и това е. А колко струва бомбандиро, ако го продам? 250 хиляди мали. Лопа, лъка, стар, лемба. И той е... Има бомбандиро крокодило като митик. За рибърс ми трябва бонека амбалабу. Бомбардиро крокодило. Не. Бомбардиро крокодило. Има някаква, която има камело, кокололю, както и да е. Да се рибърс, Макси, ела. Макси, ела. Бомбардиро крокодило. Айде, взех бомбандиро крокодило, втори. Искаш да ти дам бомбандиро крокодило.
Добре, идвам. Ама чакай, че ще ми се отключи базата. Изчакай един момент. Значи можеш да вземеш орангутиния на сини, който е 400 хиляди и фриго камера буф фотел за 300 хиляди. Ако искаш. А може и ако искаш бананите бурфинита. Аз ще взема... Аз мога ли да взема от това орангатини и фриго и ония хладилник? Да, можеш фриго камера буф фотел. Значи това е бонека амбалабу и бър патапин. Бонека амбалабу и бър патапин. Frigo Camelo. В момента аз си живея живота. Ще ти взема да знаеш банан. Абе, ще ти взема всичко, само ние двамата ще ти остана. Чули? Не! Един тапанар ме удари. Стевчо. Добре. Чакай, че моята база ще се отключи. Къде? Имаш ли бонека амбалабу? Болека. Рейнбоу. Взимам го. Bambini crostini. Bambini crostini. Хората всички ме удрят! Не, той е толкова близко. Да! Bambini crostini. Да бе, аз се... Bambini crostini. Сори, Стевчо, сори. Мачкай! Бонека амбалабу. И мога вече да се рибата. Нещо друго ще вземеш ли? Не, давай. Тото им, това са крипари. Ок. Ами, добре, хора, това беше от мене и скоро ще правим и трета част. От мене, чао!